Първи ден в мъдростта – радост. Възрадвай се вътрешно, съкровенно и духом с доброта, покай се с признателност и с чистота, благодари. И светлината на съзнателната мъдрост извътре ще ти се открие и прозрение за живота ще ти вести. Радвай се на живота, радвай се на живота и се весели, радвай се на живота. Радвай се на живота и благодари, за да пребъдваш в радостта с радостта си, за да пребъдваш в светлината със светлина, за да проникнеш чрез съзерцание в тайната на живота, създаваща всички неща в доброта. Радвай се и ще пребъдваш съзнателността си с радост, радостта на вътрешната премъдрост, създаваща всички неща с доброта. 7 дена в добротата, която е врата, през която влиза светлината на живота в ума, в сърцето, в плътта. Авторчето е Христо Божков Алмена.